Приятели, миналия ми клип не успях, както знаете, ми спря. Сега влизам в моя сървър. Да, на моя приятел в сървъра и нямам нищо. Защо? Има 17 дървета. И къде си ти? За да ще изтръщи всички уорлди в Майнкрафт. Всички светове. Okay. Добре, аз правя други. Ме интересуват. И дай да убим това прасенце. И в момента името ти е Стив. Браво на мене, Стивче! И скинът ти е на Алекс. Да. Аз се обичам. Той да тук да чупим тия дървета. Това никога не сте го виждали. Аз ще... Как е чиромали? Трябва да справим къща. И там много трябва правим, много трябва. Неща, защото... Сега бе. Много мразя на тъмно човек да седя. Аз нищо не виждам. Ами аз нищо не мога да направя. Чакай, Добре, ти не може да направиш светло. Я така. Големи дърви. Ти се пали. Долу има човек. Сама бе. Защото си жена сам погледнах и там горе. Ти си погледнах към водата. Аре, те да стане малко светли. Да се. Въпреки че имам точно, Да ги хабим. в мен дървото гори. Ое! Видео е фейл. Затова елате тук и гледайте какво правите. В моя канал, защото миналия видеоклип спря. Да, предишния. И това беше странно, защото... Самото с час 1 и час 2. Как се прави? Просто сяди се. Ма защо при тебе светло? Повече светло. Виж при мене. Тук не си усилила брайтнеса. Правя. Много гадно някакво. В смисъл, не че мобизена е гадено и просто ти малко пречи. Яйце! Взех яйце! Браво! Изяж го! Опечи ми го! Ще го опика на очички може да да си... Ела и тъстърка и тук. Рале. Да. За тебе има клип. Да има. Поглеждам. Чакай да си взема. Рале! Да! Идвам! Благодаря, Зея. Какво да го пасне? Клипът стана 18 минути. Моя 4 минути 4 секунди 5. Ола, човек. Виж как изглежда, виж ти дърво как изглежда. Да, много готино, да. И как се го попали така? Запомни. Арве, няма да си. Я ме удари, бе. Я ме удари, бе. Купа. Стига. Аре, съби ми, бе. Имам гастонки. Кирка, бе. Аз чух гастонки имаш. Не! Витомире! Съкръмна на хора. Не, Витомире, Витомире. Да, не ма биш.
Махме се с Ми, бой го! Да, браво. Абе. Да, наистина си идиот. Оня, нали знаете, да се викахме с него, защото аз хочу да кажа Сезар просто е така. Стефан и каналът му в YouTube е